Това е подкаста на Жозефина и Капина, истинските умни и красиви. Слушайте и се учете. Капи, не разбирам някои работи в тъпия футбол, излизаш с футболисти, ще помагаш. Кажи, Жоже, те мъжете не го разбират и все постоянно го променят там с нови засади, къпят го с киреч, вар, каквото намерят, ама ще помагам, защото имам извисено autocue. Добре де, как мъжете различават своите отбори, като е пълно с еднакви имена? Там феновете на тоя Манчестър, как различават Манчестър Сити от Манчестър Юнайтед? Типа, затова са им направили различен цвят блузки. Видиш си цвета и ходиш след него като зомби и не се бъркаш. Добре де, ами ЦСК-тата, как си ги различават феновете им? Те са с един цвят. При тях не знам. Сигурно който бие е от твоите. Обаче, напълнят ли му кошничката, минаваш от другите. Парфюмче, чакай, и нещо друго за футбола и нашия национален отбор. Сега, нали противните тичат там да гонят нашите хубави момчета и противниците, мило, не противните. Все едно бе, противниците гонят да хванат за топката нашите и те, милите, тичкат да се пазят. Нали така? Ами онези опитват да вкарат. Още по-лошо. Значи, българчетата трябва да бягат, да не ги хване някой див чужбинец и трябва да мислят и да не им вкарат някои работи противните мъже, нали? По-сложно е, мила. Добре де, имат цяла нива засята с райграс или люцерна, не го знам какво е. Как на толкова място не можаха да им избягат на тези грозните, дето ги гонят? Само чувам, че губим мачове и се излагаме. Ама щото ни пълнят мрежата, бе, Жуже. Трябва да ти остане суха мрежата. Сега пък ново 10. Значи търчи да се пазиш, да не ти вземат някоя топка и пази там да не ти влъзнят мрежичката. Само дартове е този футбол. Ами какво искаме тогава от футболистчетата ни? То главата им пламнала да си пазят крачетата от онези грубяни, сега и мрежичката да мислят. Онези стрелят с крака по кълбото към мрежата на вратата ни. Не си ли виждала? Това е дето коженото кълбо. За него ли се говори? Да, виж се каква си мозъчна бомба. Браво, парцелесо! Да, аз като чуя за коженото кълбо и цялата на ухо ставам. Много ме пипа този футбол. Къде го събра този къл под тази малка руса каскама? Чакай сега, запази мълчина. Целта не беше ли да догониш топката и си я подритваш мрежичката да ти я пазят? И после гониш новата топка и накрая бие, който е запазил най-много топки? Близо си, мила, ама като нашите до победа. Защо онези чуждите ритат нашите по краката и нашите се превиват и плюят по ливадата? Викам, ще умрат от болка сладките. Ако им дойдат майките, ще ги подредат онези насилници. Жуже, малко ми простеш. Нашите не ги боли. Те се правят, за да печелят време и починат малко. Да не се изпотят под мишничките. Рели? Боже, те са умни като Бионсе. Да, на това ги учат преди мача, защото няма време за други уроци. Има си специални треньори, учат ги как да падат, да се превиват уши от болка и да бият земята с юмруци. Браво, много сме добри. А защо не бием? На другите пак им остава време да вкарват. Още не сме взели урока как да се въргаляме цял мач. Ама не, някои ги сменят или ги изкарват на носилка. Сигурно не си, че се правят. Добре, ама това са тези, които се уморяват. Треньорът през мача само това гледа, като види, че някой вече го настигат или не е толкова добър да се гъне като охлюв и го сменя с свеж актьор, футболист. Мадър, то си било цяла наука. Да, и като се научим хубаво да оцелваме топката, ще станем още по-найс. Не, Капи, то боли, ма. Нека по-добре да си пазят крачетата. Аз съм ритала топка. Можеш пръстчето да си счупиш. Ама те обувките им отпред имат нещо твърдо, да не ги болят пръстенцата. Като в цвичките на балерините? Баш! Ама що ги сравняваш
разсмяваш, ма? То балерините тренират като чубани. Виж какъв баджак размятат. Стъпалата им като купита. Ще искаш ли такъв груб футболист да си хванеш? Добре са си така обезкосмени, с хубави прически и дрежки. Голямата бела. Радост. Аз иначе, дори да не е футболист, харесвам гаджето ми да си обича футбола, да си подскачка там, да си мята ръчички. Много са сладки, как се вживяват, връщят, възмущават се с разперени ръце, мълчунки. Тайна да ти кажа, аз ако нещо се поскараме с моичкия, вдигне тон, си представям как му давам да отбележи, а той щастлив подскача след успеха, свива и умръцата, благославя небесата. Знам, и после плачете от радост, пеете песни и се прегръщате. Да, пием бира, стипкаме мезенце, облечени в еднакви тениски, подръпваме си закачливо еднакви шалчета, рамо до рамо, другари от един отбор, само защото имало вкарване и всички сме помогнали. Да умре противника от яд, останал на сухо. Да, и всички сте толкова доволни и щастливи, защото сте оцелили една отворена вратичка, потрудили сте се за тази рядка възможност. Особено ако преди това имало свирка след непослушание и предупреждаващи жълти картони. Не един, но няколко, а после върховен миг, автоматичен груп и категоричен червен картон, което значи само едно – излизане, свършване, край. Размечтахме се, Жузи, обичам го този футбол и неговите малки послушни фенове на злетата. Но най-заобичане са, когато им подари с бутонки да си ги носят вкъщи. Да, когато аз ходя с топчета по пода, вече не се сърди. Той е с повече от мене малки тракащи топчета и е далеч по-шумен. Потракваме си по порочките дружно и сме на високи токове с голи глезенчета и грациозна походка. Толкова сме кют. Сложиш ли ги на бейката тези играчи? Следят с трепет и само чакат знак да влязат в игра. От футбола не харесвам само коментаторите. Говорят ми пискливо какво виждат всички. Не, те правилно предполагат, че феновете са малолумни, не разбират какво става, трябва да им се опрости картината. Иначе им се сърдят, че са скучни, но не им спират звука, защото без тях не могат да гледат мача. Представям си, гледам филмче и някой над мен повтаря: сега говори Джен, сега говори Натали, сега пристига кола и двете влизат вътре, но е тясно. Да, мило, мъжете са ретарди, някакви бавни нуждаещи се от помощ. Добре, че сме ние да вкарваме малко интелект в този мъжки свят. И красота, Жужи, красота! Да, то нашите подаръци към мъжете край нямат.